Уважаеми Козирог, през първите дни от седмицата от 18 до 25 октомври служебните ти ангажименти ще бъдат на преден план. Както винаги, няма равен на теб по ред и дисциплина, но стремежът ти за добро представяне пред шефовете няма да бъде задоволен. Съществуват пречки, които затрудняват комуникацията на работното място. Сега не е подходящ момент да споделиш опасенията си и натрупването на напрежение те потиска допълнително. Ако пък си още в училище, вероятно учителите са ти вдигнали мерника. Старай се да не изпускаш нервите си от дома. За един Козирог късметът ще е във висшето образование, а също и в изучаването на чужд език. За друг късметът ще проработи в оформянето на документи във връзка с чужбина и с чуждестранни представителства. Понеделник и вторник са подходящи дни за научна работа и консултации с специалисти, както и посещения при лекар при здравословни проблеми. Вторник и сряда най-вероятно ще бъдат белязани от служебни ангажименти, срещи и събрания. В края на седмицата са възможни кратки пътувания извън граница, както и среща с близки роднини, с които отдавна не си се виждал. Просто бъди внимателен и дай всичко от себе си.